Моят град. Едно предаване за хората на Добрич. Чудната градина е социален проект с вече дългогодишна история. Все пак да припомним как възникна идеята, кога бе създадено предприятието. Чудната градина вече има 3-годишна история. Вие знаете, ние почнахме от покрива. В началото, като нямахме място, преди да го получим от община Добрич, ние бяхме на покрива на защитени жилища и първата година там си произведохме цветята. Втората година, вече след като си получихме мястото, освен цветята, включихме и друг асортимент. Вече започнахме домати, краставици, тиквички, зелия да отглеждаме. И така вече трета година. А как се случи това? С чия подкрепа? Къде потърсихте вие съдействие? В началото съдействието беше от община Добрич. Мястото ни е предоставено безвъзмездно за срок от 10 години. Вие знаете, ние няма как да наемем място почти в централна част на града без съдействие на общината. Предварителните разговори бяха такива. Започнахме от там. След това нямахме един лев на разположение и започнахме да работим с подкрепата на бизнеса. Пътно строителство ни помогна да разчистим мястото. Горско стопанство ни помогна да заградим мястото. Получихме помощ от ВИК, да не пропусна някой, че бяха доста. Всъщност ние имахме и някакъв първоначален капитал. Капиталът ни беше от парите, които спечелихме цветята първата година от покрива и по два проекта на Уникредит. Единият ни проект беше на цена от 8000 лева, после още 5. И това беше капитала ни, с който започнахме. В последствие се включиха вече много други фирми. Те не са тайна. Най-големият ни спонсор е Есетере. Наскоро получихме помощи отново от Уникредит банк, от Америка за България. Не сме спирали. Да припомним всъщност на каква площ тук се е стопанството. В началото всъщност беше едно голо поле. Постепенно започнаха да се появяват оранжери. Вече виждаме една уредена инфраструктура. Все пак във времето как се случваха нещата? Не, в началото не беше голо поле, а гора. И бунище. Ние разчистихме хиляди тонове отпадъци, изсякохме тези хръсталаци, които бяха обрасли навсякъде. Всъщност започнахме изпод нулата. Ако беше голо поле, това щеше да ни облегчи много работата. Нямахме и пръст и все още продължаваме да изпитваме проблеми с пръста. Къде каквото намерим, носим. Създаваме се сами пръст. Изхвърляме отпадъците на определено място и чакаме да загният. Дървени стружки не носят, от зоопарка не носят торта от животните. По някакъв начин се опитваме да завъртим цикъла. Тук, на територията на стопанството, има няколко оранжери. Колко точно са? Какво се отглежда? Имаме площ 4 декара, близо. В тях сме построили 4 оранжери по 200 квадрата. Имаме един разсадник от 80 квадрата. 3 оранжери са пълни с домати. Разсадника и другата оранжерия с 2 вида краставица. Краставицата вече почнахме да я берем. Домата, виждате, той вече стана колкото мен. Въпрос на време, въпрос на 10-15 дни да почнем да го берем. Имаме тиквички 500 корена. Зели имаме 2 декара, което понеделник вече почнахме да го берем. Даже за утре имаме поръчка за голяма доставка в ABC Market. Първата ни по голяма доставка. Краставицата също я берем от събота. За сега са все още по-малки количества и са малко по-кривички краставиците, но е въпрос на няколко дни да влезем вече в ритъм и да произведем качествен хубав плод. Цветя предлагаме близо 40 вида. Тази година те се оказаха големия ни проблем. Оказва се, че в времена на криза народът не държи на красивото. Миналата година имахме много повече цветя. Тази година по всичко се очертава, че няма да може да ги продадем. И веднага от следващата седмица започваме промоциите, започваме да ги разпродаваме на безценица. Целта е
вече не да ги продадем и да спечелим от тях, а да се отървем. Поне да си върнем парите, които сме си вложили. За съжаление, така се получи цветята тази година. През цялото време казвате, ние направихме. Все пак да кажем, кои са хората, които стоят зад социалното предприятие? Целият проект го движим ние двамата с Мария Методиева. Тя се занимава с документацията, с социалната дейност, аз се занимавам с производството. А хората, които се трудят тук? Имаме 22 младежи, 16 от тях са с интелектуални увреждания. Имаме 6, вече станаха 7, с физически увреждания, които ги ползваме за наставници, за да ръководят нашите младежи. Те работят по 2 проекта, имат се заплати, имат се социални, здравни вноски, осигуровки. В момента са и непълноценни хора, които се плащат и данъци на държавата. Благодарение на... Предполагам, да, благодарение на нас, защото за огромна част от тях това е първа место работа. До сега не са работили никъде, нямат шанс да започнат някъде. Това им е първа работа на повечето. Продукцията къде основно я пласирате? Продукцията пласираме на място. Ползваме и услугите на фермерски пазар в Стария Добрич в четвъртък. Тази година не можахме да се възползваме от другите места за продажба на цветя. Обикновено всяка година продавахме пред църквата Свети Георги, а също и пред младежки дом Добрич, Захари Стоянов. Тази година заради карантината изтървахме тези пазари и може би това беше основната причина да не може да се пласираме цветята. В момента имаме 2 екипа, вече е малко по-свободно, пред младежки дом и пред Свети Георги. Всъщност 3 екипа имаме в момента, 3-ти екип, днеска е четвъртък, е в Стария Добрич, продаваме и на място. Каква е целта на социалното предприятие? Целта е да създадем работа на тези младежи. Ние винаги сме казвали, че е много важно да намерим начин да ги интегрираме в нашето общество, защото задължение на едно общество е да се грижи хората, за хората, които са по-различни от нас. До момента бяха в едно доста трудно положение и след като ние се заехме с тях, те в момента са напълно обгрижени, напълно протектирани, напълно защитени, знаят си правата, работят и живеят вече като съвсем нормални хора, каквито и са. Аз винаги съм казвал, че за цивилизоваността на едно общество се съди по отношението им към хората, които са по-различни, и ние се опитваме да го променим това нещо. Нека все пак да припомним от кои структури са всъщност социални структури са тези младежи или поне по-голямата част от тях и вие през годините в развитие виждате как се променяте, как се промениха действително с тази заетост, с този по-пълноценен начин на живот. Съставът на градината е доста разнороден. Имаме защитени жилища, доста момичета имаме от дом Дъга. Имаме такива, които живеят със семействата си в града. Имаме от Съюза на глухите 3 жени. Имаме от Съюза на инвалидите. Съвсем разнородна е структурата. Как се променят? Какви тия нови възможности? Как им се отразяват? Ние в началото тръгнахме от съвсем елементарни неща, научихме ги на трудова дисциплина, на основни порядки по време на отношенията между работодател и работник. Оттам започнахме. В началото беше трудно, но те в момента вече напълно осъзнават дейността, която извършват, наясно с задълженията си. Нямаме никакви нарушения нито на трудовия график, нито на трудовата дисциплина. В момента са съвсем интегрирани в дейността. Малките сладости от това да заработват сами пари, можете ли да споделите някои конкретни случаи тук? Може би за пръв път им се налага да поемат отговорност в живота. Започнаха да осъзнават, че не всичко трябва да е наготово, че трябва сами да работят за нуждите си. Имат доста различни придобивки. Купиха си лаптопи, гардероби, телефони. Да, младите хора започват от тези по-технологичните неща обикновено. Повечето всеки месец си купуват по нещо.
Социалното предприятие Чудната градина е уникално по своя формат. Всъщност, има ли други подобни такива в страната? Има доста предприятия в България, но с такъв обем дейност и с такава мащабна дейност бих казал, че няма други в България. На доста места има различни фондации, които имат създадени подобни предприятия, но ние сме уникални в България по отношение на високоспециализираната дейност, която изпълняваме, и по отношение на това, че произвеждаме изключително добра продукция. Много пъти съм казвал, че 1-2-3 пъти могат да купят от нас поради това, за да подкрепят нашата дейност, но продукцията ни, ако не отговаря на критериите за качество, няма как да повторят хората, и ние това нещо успяваме да го постигнем, като отглеждаме изключително уникални и качествени сортове продукция, а също така наблягаме изключително много на отглеждането и мисля, че за сега се справяме блестящо. Поддържате ли контакти с подобни структури от страната? Обменяте ли опит с тях? Разбира се. Нашата фондация е част от структурата на БАЛИС, Българска асоциация за лица с интелектуални увреждания. Постоянно поддържаме връзки с Български център за нестопанско право. Имаме почти редовни сбирки в София, в Пловдив, където обменяме идеи, начини на поведение. Сега във връзка с COVID малко са позатлачени нещата, но предполагам, че веднага като бъде премахната карантината, ще си поемем редовните задължения, които имахме в тези структури. Но до сега пак не сме спирали постоянно дистанционното общуване с тези организации. Те ни оказват включително и до юридическа помощ, когато ни е необходима. Всъщност на няколко пъти стана въпрос за кризата с коронавируса. Как се отрази на Чудната градина този период от 2 месеца? Ние тази година изключително прецизно бяхме си изпипали нещата. Бяхме разчели всичко до най-малката подробност, до най-малкия детайл, като бяхме изпуснали, така се оказа, поне най-големия коронавирус. По едно време бяхме почти пред пълен фалит, в смисъл такъв с тези забрани за излизане, които бяха наложени. Нашата продукция не може да бъде отглеждана дистанционно, няма вариант някой ден да не се появим при нея, особено в този период март-април, където бяха разсадите ни, те трябва да се завиват и отиват всеки ден, всяка вечер. По едно време бяхме доста се стреснали, че всичко заминава вече, но успяхме да се спрем. Получавате помощ от различни институции, от бизнеса, дарения. Какви дарения всъщност получавате през последно време? Най-различни, най-сериозните дарения наскоро получихме от Америка за България, имаме от Unicredit Bank, пак един проект спечелен, имаме от Български център по нестопанско право. Част от тези пари ги използваме за заплати в момента, за да може да изплатим заплатите на работниците. Друга част са инвестиционни. Те са ни дадени с цел инвестиция. Това първото, което започваме, е да облагородяваме района, да направим един хубав плочник, едни красиви алеи, тревичка. Спечелихме един проект към община Добрич, където в градината ще оформим и детски кът с люлки, с тревичка, с песъчник. Отново нашите приятели от ЕСТР ни подават ръка. С тях вече уговаряме подробности за закупуване на 2 фургона, които ще бъдат едновременно и стаи за почивки за нашите работници. Не спираме, вървим напред и в тези тежки и трудни времена. Отчитате ли някаква промяна в отношението към хората с интелектуални затруднения и въобще с някакъв вид увреждания от страна на гражданите на Добрич? Предвид това, че ги виждат, че те полагат труд, че сами изкарват прехраната си, че са пълноценни граждани в някаква степен поне. Да, без това нашата цел е така да променим отношението на хората към нашите младежи. Огромна част от хората наистина претърпяха такава промяна. Друга част
никога не са ги сметали тези хора за нещо по-различно от нас, но за съжаление има и една трета група, която каквото и да направим, понякога си мисля, че няма да може да променим представите им за околните. И именно това е нашата цел. Поне някой от тази трета група, ако може да го приобщим към нашата кауза. Ние възприехме и такава тактика. Ние никога не ходим и не молим за помощи от и никога не сме го правили. Ние приемаме единствено такива спонсори, благодетели, които сами ни търсят. Никога не търсим сами контакт с никой, за да не изглежда като просия. Другото, което правим, нали, ние се опитваме да продадем продукция и срещу тази продукция да получим пари, което е нормална търговска дейност. Моят град. Едно предаване за хората на Добрич.